Изминалата седмица донесе цяла поредица от аномални природни явления на различни континенти, от Африка и Азия до Европа и Америка. В епицентъра им бяха както страни, свикнали с буйствата на стихиите, така и такива, в които подобно се считаше за почти невъзможно. Подробности по-нататък в изданието. Тайланд. Сутринта на 24 септември в столицата на Тайланд, град Банкок, внезапно на пътното платно се образува огромна дупка с размери около 30 на 30 метра и дълбочина 50 метра. Пропадането се случи точно пред градската болница и полицейското управление. То погълна две превозни средства, унищожи стълбове на електропровода и разкъса водопроводни тръби. Спасителите евакуираха пациентите и болничния персонал, жителите на съседните къщи и полицейските служители, опасявайки се от нови срутвания. Болницата спря амбулаторния прием за минимум 2 дни. Като предпазна мярка в околността бяха спрени електроподаването и водата. Авариралият участък беше изследван с дронове. Наблюдението показа продължаващо движение на земята около дупката. Започналият дъжд допълнително влоши ситуацията. Последва повторно срутване, което доведе до потъване на сградата на полицейското управление. Аварийно-спасителните работи бяха принудително преустановени. През деня дупката се разшири. Срутваха се нови конструкции. Човешките жертви са избегнати, но щетите върху инфраструктурата и имуществото са огромни. По предварителни оценки, възстановителните работи ще отнемат най-малко 1 година. Редица експерти смятат изтичането на вода или строителството на метрото за вероятна причина за пропадането, но въпросът за естеството на това явление остава неизвестен. САЩ. От 26 септември силни гръмотевични бури с необичайни валежи удариха Аризона. Повечето райони на столицата Феникс получиха повече от месечната норма дъжд, а летище Феникс Скай Харбър регистрира 41 мм валежи. Рекорден дневен показател за последните 7 години. Миньорският град Глоуб беше особено засегнат. Проливните дъждове предизвикаха внезапно наводнение, водата бързо наводни улиците, отнасяйки коли и чупейки дървета, а жителите трябваше да се качат на покривите в очакване на помощ. Наводнението отнесе около 1000 резервоара за пропан от разпределителен пункт, разпръсквайки ги по улиците на историческия център, създавайки заплаха от експлозии. Обявен беше режим на повишена опасност и бяха привлечени специалисти по боравене с опасни вещества. За щастие нямаше експлозии и пожари. Трагедията обаче не беше избегната. 3 са души загинали в град Глоуб, след като били отнесени от потоците вода, а един мъж се е удавил в предградие на Феникс. Стихията разруши пътищата и доведе до затварянето на участъци от магистрала 60. Град Майами също беше наводнен. Местните жители сравниха бедствието с внезапен удар на ураган. Водата прииждаше в непрекъснат поток и видимостта беше нулева. Наводненията засегнаха и туристическите райони. Водата бързо наводни каньона Хавасупай с известните му водопади и пътеки. Туристите трябваше спешно да бъдат евакуирани. Либия. На 27 септември жителите на община Залтан в Западна Либия станаха свидетели на рядък за региона природен феномен – силна градушка, която падна в няколко района едновременно. Очевидци бяха изумени от внезапността и силата на стихията. Големите ледени късове изпочупиха стъклата на къщите и автомобилите, причинявайки значителни материални щети. Италия. На 27 септември град Албавила беше ударен от внезапен порой, вятър и мощна градушка. За броени минути улиците се превърнаха в истински ледени реки, изненадвайки жителите. Това е вторият удар на стихията в региона за седмица и според очевидци той се е оказал значително по-силен от предишния. На 29 септември в град Комо, след интензивни дъждове, на пътното платно се образува голяма дупка, в която пропадна кола. И този инцидент не е единственият. По-рано дълбока дупка се появи в средата на пътя по популярен туристически маршрут в района на италианското езеро Комо. В навечерието на събитието в района имаше рекордни валежи, най-високите за последните 25 години, които размиха почвата под пътното платно. Според прогнозите, ремонтът на този участък ще отнеме най-малко 2 месеца. Русия. Температурните аномалии продължават да шокират жителите на Сибир.
В края на септември в южната част на региона се установи лятна жега. Например, в Новосибирск температурата на въздуха достигна 27 градуса по Целзий, надвишавайки нормата с повече от 10 градуса. Необичайното време беше придружено от резки температурни колебания. На 29 септември в Иркутск дневната температура достигна плюс 21 градуса по Целзий, докато през нощта падна почти до нулата и заваля сняг. В Урал също премина аномален снеговалеж. Мощен циклон обхвана Челябинска област в нощта на 28 септември. Само за няколко минути падналият сняг направи пътната настилка опасна за движение и видимостта беше значително намалена. На федералната магистрала М5 трафикът бе усложнен от снежни преспи. За разчистване на пътищата беше използвано снегопочистващо оборудване. В района на Картали много дървета паднаха под тежестта на мокрия сняг, което доведе до прекъсване на електрозахранването. Снеговалежи имаше и в Свердловска област и Република Башкортостан. Остров Тайван. На 24 септември експресен влак на тайванските железници се сблъска с голям камък, паднал върху релсите на участък от линията Тайтунг. В резултат на това локомотивът беше повреден и дерейлираха два вагона. На борда е имало около 330 души, пътници и персонал, и за щастие никой не е пострадал. Хората бяха евакуирани от местопроизшествието с специални влакове и автобуси. Движението по повредения участък беше прекъснато. В съседния участък комуникацията временно беше подсигурена от сухопътен транспорт. Причината за инцидента бяха проливните дъждове, причинени от преминаването на супертайфуна Рагас, които предизвикаха свлачища и скални срутвания в окръг Тайтунг. Мексико. В Мексико стихията удари няколко щата наведнъж. На 26 септември 54 мм дъжд паднаха в град Кулиакан, щат Синалоа, само за един час. Поради екстремните валежи е загинало 9-годишно момче, което било отнесено от бурното течение. Проливните дъждове нанесоха щети на стотици предприятия, като повредиха стоки и оборудване. В жилищните райони са пострадали няколко десетки къщи, водата е отнесла над 40 автомобила. От наводнена детска градина спасителите евакуираха децата и персонала. На 27 септември в щата Веракрус река преля и наводни жилищни къщи и унищожи царевични култури и лайм. Стотици семейства пострадаха, много от тях бяха откъснати от външния свят. В град Кордоба автокъща на Тойота беше наводнена. Армията и Националната гвардия бяха ангажирани в помощ на пострадалите в региона. Украйна. На 30 септември в град Одеса за 7 часа падна почти двумесечната норма на валежите. Дъждовната канализация не се справи. Улици, подземни проходи, паркинги и магазини останаха под вода. Десетки частни къщи и мазета на високи сгради бяха наводнени. Светофарите в града бяха изключени, целият електрически транспорт спря, движението по ключовите магистрали беше парализирано. В много райони имаше прекъсвания на електрозахранването. Хората се движеха до кръста във водата, силните потоци вода ги събаряха, имаше много пострадали от хипотермия поради дългия си престой в студената вода. В един от жилищните квартали микробус с 60 пътници падна в дупка, която се беше образувала на пътя. Лек автомобил също частично пропадна под земята. Помощта пристигна на време, всички бяха извадени. Общо над 360 жители бяха спасени в града и околностите, стотици коли бяха евакуирани. В Одеса беше обявено червено ниво на опасност, училищата преминаха на дистанционно обучение. Стихията отне живота на 10 човека. Сред жертвите е 5-членно семейство с дете, живеещо на приземен етаж. Според съседи, само за 15 минути водата е повишила нивото си с около 4 метра. Те нямали шанс да се измъкнат. Още няколко души са се удавили, отнесени от стремителния воден поток. Тайфун Буалой. На 26 септември тропическата буря Буалой удари Филипините. Това се случи само няколко дни след удара на смъртоносния супертайфун Рагас. Този път стихията засегна централните и южните райони на Филипините.
Вятър с пориви до 135 км в час събори дървета и електропроводи, блокирайки пътища и мостове. Проливните дъждове предизвикаха наводнения и свлачища. Стихията повреди почти 9000 къщи и наложи евакуацията на 400 000 души. В селските райони ниви и ферми бяха наводнени. Много населени места останаха без вода, електричество, достъп до магазини и медицинска помощ. Стотици кораби бяха засегнати от бурните вълни. Стихията е отнела живота на 27 души, още 14 са обявени за изчезнали. След като се засили и превърна в тайфун над Южно-Китайско море, Буалой достигна Виетнам в нощта на 28 септември. Тайфунът излезе на сушата с пориви до 14 бала по скалата на Бофорт, гигантски вълни, достигащи до 8 метра височина и обилни валежи. Според метеоролозите на някои места са паднали повече от 500 мм дъжд. В провинция Нгеан, в някои райони водата се издигна почти до покривите на къщите, десетки хиляди семейства бяха откъснати от външния свят. През нощта в болницата за белодробни заболявания се повреди генераторът и пациентите, свързани с апарати за изкуствено дишане, трябваше спешно да бъдат преместени в друга клиника. Стихията причини огромни материални щети. Само в Централен Виетнам са повредени над 144 000 къщи. Унищожени са повече от 26 000 хектара ориз и други селскостопански култури. Големи територии останаха без електричество, тъй като по време на тайфуна бяха счупени над 6000 стълба на електропреносната мрежа. Затворени бяха 4 вътрешни летища. 2 риболовни кораба потънаха във водите на провинция Куангчи. Операцията по издирването им беше усложнена от силните вълни и вятъра, които не стихнаха дори след отслабването на тайфуна. Сферата на образованието беше сериозно засегната, като повече от 1000 учебни заведения в 5 провинции бяха повредени или наводнени. Повече от 53 000 души бяха принудени да напуснат домовете си. Наводненията и свлачищата засегнаха и столицата, град Ханой. Жителите признават, че никога не са виждали такова ниво на наводнения. Според местни експерти, тайфунът Буалой се е превърнал в един от най-редките и аномалните. Скоростта му на движение по Южно-Китайско море е достигала 35 км в час, което е почти 2 пъти по-високо от обичайното, а в провинция Хатин той е бушувал твърде дълго, повече от 11 часа, ставайки най-силният в историята на наблюденията в региона. Нещо повече, той е предизвикал нетипично голям брой торнада. Само за ден са се образували 8 вихъра. Най-разрушителният от тях премина през провинция Нинбин. В резултат на това са загинали 9 души, а други 18 са ранени. Повредени са повече от 120 къщи, някои от които напълно унищожени. В Виетнам стихията е отнела живота на 29 души, 22 са обявени за изчезнали. Филипини. На 30 септември вечерта е регистрирано мощно земетресение с магнитуд 6,9 близо до крайбрежния град Бого с население от около 90 000 души. Земетресението стана едно от най-мощните в централния регион на Филипините за последните 10 години. Сеизмичното събитие се е случило на опасно малка дълбочина – 5 км, което е причинило огромни разрушения и човешки жертви. Към 1 октомври броят на смъртните случаи е бил 69, а десетки са ранените. Хиляди хора са били принудени да прекарат нощта на открито, страхувайки се от нови трусове. Само през първите 10 часа след земетресението, филипинската сеизмична мрежа е регистрирала 722 вторични труса с магнитуд до 4,8. В провинция Себу, която пострада най-много, беше обявено извънредно положение. В община Дан Бантаян 159-годишна църква се превърна в руини. В град Бого, най-близо до епицентъра, бяха отбелязани значителни щети по пътища и мостове, което усложни работата на спасителните служби. В град Сан Ремихио, част от покрива на спортен комплекс се срути по време на баскетболен матч, причинявайки човешки жертви. А в град Себу земетресението прекъсна конкурс за красота. Сеизмичното събитие повреди електропроводи, причинявайки мащабни прекъсвания на електрозахранването в Себу и съседните острови. Съобщава се и за прекъсвания на водоснабдяването. Примерът на Филипините ясно илюстрира каскадността на бедствията. Един удар на стихиите е последван от друг, често с още по-голяма сила, не оставяйки на хората време да се възстановят от последствията. Тези, които все още имат нагласата, че климатичните бедствия засягат само страните, разположени във влажните тропици, на които мнозина са лепнали етикета «зоната на вечните катаклизми»,
трябва по-внимателно да видят ставащото в САЩ, Русия или Европа. Нима можехме да си представим по-рано, че на тези територии хора ще загиват от обикновен дъжд. Но проблемът е, че дъждът вече не е съвсем обикновен. Той е опасен, защото водата се изсипва в огромни количества за няколко минути и се разпространява като цунами. Мнозина нямат опит, че една къща може за миг да бъде напълно наводнена и че ще бъде невъзможно да се измъкнеш от нея. В това е опасността, в неразбирането на реалната заплаха и неподготвеността. В такива моменти не трябва да сте в мазета и тунели, в подземни паркинги и проходи. Не трябва да преминавате през бурен поток, той може да ви завлече. Тези привидно най-обикновени предпазни мерки в критичен момент могат да бъдат животоспасяващи. Ето защо няма да се уморим да повтаряме точно сега, докато все още не седите на покрива на наводнената си къща, чакайки помощ. Е важно да проучите какво се случва в света с климата и как са се променили обичайните метеорологични явления. Вашата подготвеност ще помогне не само на вас, но и на вашите близки, съседи и всички, които са наблизо по време на стихийно бедствие.